Три грешки, които убиват офертата ти. Споделям ги набързо. Първо, говориш за себе си, не за клиента. Пример, ние сме професионалисти, имаме опит, работим качествено. На клиента въобще това не му пука. Той иска да знае какъв проблем решаваш, какъв резултат ще получи. И ако това не е ясно, офертата умира. Второ, няма конкретика. Общи думи, общи обещания, нищо ясно. Колкото по-неясна е офертата, толкова по-лесно е да бъде игнорирана. И яснотата продава. Общите приказки разсейват и отказват. Трето, не даваш причина клиентът да реши сега. Твоята оферта звучи така. Можеш и утре, можеш и другата седмица, можеш и някой ден. И клиентът точно това прави. Отлага. Не защото не иска, а защото няма какво да загуби, ако не действа сега. Без срок, без ограничение, без ясно последствие, решението просто не се взема. И утре вече не е приоритет. Офертата не трябва да е сложна. Трябва да е ясна, конкретна, насочена към клиента. Поправи тези три неща и ще усетиш разликата веднага.